баси групичката става. Здравейте, аз съм Любомир Атанасов, а вие сте с Български ловец. Това видео достигна до вас благодарение на VIP стрелбишни комплекси. В момента се намираме на стрелбището на побит камък и в ръцете си държа тези две карабини, които са абсолютно еднакви. С еднакви супресори, еднакви дължини на цевите, еднакви оптики. Единственото, което ги различава е калибъра. Тази е в 22 Magnum, тази е в 17 HMR. Двата калибъра са разработени в различни периоди. 17 HMR е произведен 2002 година, а 22 Magnum е видял бял свят повече от 40 години преди това. И двете карабини са на ЧЗ, моделът им е 457. Оптиката е оптика 5 на меопта с увеличение от 4 до 20 по 50. Има подсветка, има паралакс коректор. Сега ще видим колко надежно работят кликовете. Монтажът е на гамо. Ще стреляме с 4 вида боеприпаси, по 2 за всяко оръжие. Избрали сме еднакви модели супресори на фирмата Freyer и Devik. Модел 88, като този в 22 калибър си е за 22 калибър, този за 17 калибър си е за 17 калибър. Въпреки че 22 Magnum е доста по-стар калибър, в модерните боеприпаси, които се произвеждат, достига доста високи начални скорости от тези, които първоначално е развил в старите боеприпаси, и за това ще направим и тестове за пробивност. За целта сме приготвили мокри вестници, които са затворени в туби за вода. Тестовете ще бъдат за прецизност, пробивност, ще измерим началната скорост, така че елате с нас. Дължината на цевта на двете оръжия е 52,5 см, като тук декларираната скорост при 22 Magnum, двата боеприпаса са на Hornady и на CCI, е 670 метра в секунда. Измерените скорости съответно на Hornady са 730 метра в секунда, на CCI е 750 метра в секунда. Доста по-високо от очакваното. Да продължим тестовете, да видим как ще справи 17. Току-що измерихме скоростите на 17 HMR. С 20 грейнови XTP декларираната скорост е 725 метра в секунда, като измерихме 796. С 17 грейновата декларираната скорост е 777 метра в секунда, а измерихме 836. Доста по-високи показатели в двете пушки, доста по-високи скорости. На мен лично този боеприпас ми е любимец. Аз съм притежател на 17 HMR от доста време. От тестваните, които съм проверил, това е най-доброто за дивеч и направи страхотна група. Групите, които успяхме да направим, са доста прилични. Тук са 5 изстрела с 17 HMR. Тук са 5 изстрела с 22 Magnum. Тук също много прилични групи от двете оръжия. Може би 17-ката е една идея по-прецизна. Няма никаква разлика в отката и между двата калибъра, то за откат изобщо не може да се говори, но като прецизност е напълно адекватна за лов. И двете оръжия. Намерихме куршум от 17 HMR. Прекрасна фрагментация. Това малко куршумче, което е малко над 1 грам, е преминало малко над 13 см. И е фрагментирал перфектно. Да видим сега 22 Magnum. Спрямо 17 HMR, поражението, което е направило в началото, е поне 3 пъти по-голямо. Доста по-малко е проникнал 22 Magnum, чудващо, въпреки по-голямото тегло и по-ниската скорост, явно заради по-големия диаметър, куршум е фрагментирал доста по-силно. Остатъчното му тегло е много малко. Останала е буквално само една люспичка с улово по нея, 8 см. Толкова успяло да мине. Раневия канал е много по-широк, но и проникването е
почти 2 пъти по-малко. Ето това е от 17 HMR, куршума си е почти цял, докато 22 Magnum наистина е останало само основата на куршума с малко олово по него. И това се личи и по целта. Направихме сравнение между другите два боеприпаса, които и двата са с куршум VMAX. Мисля, че ще са още по-честни. Отново отгоре е 17 HMR. Уха! Куршума е фрагментирал още в началото при 17 HMR с VMAX. Нищо общо с XTP-то на хората. Намерих осколки от куршума и пластмасовото топче още в началото. 6 см успял да проникне 17 HMR с куршума на VMAX. Наистина мекия куршум и още по-високата скорост си казват своето. При 22 Magnum отново има по-малко проникване. Тук даже е впечатляващо малко. Само 4 см. Единственото, което успях да намеря е пластмасовото връхче. Това, разбира се, не имитира напълно структурата на животно, но е факт, че прониква доста по-малко. Като експанзия е сходна. На 22 Magnum, разбира се, е малко по-голяма. Куршума е фрагментирал още в началото, но и двата куршума VMAX и в 17 грейна и в 30 грейна са направили страхотни поражения. Успяхме да направим тестове на двете пушки с по два вида различни патрони за проникване, за прецизност, за скорости. В общи линии като енергия успяхме грубо да ги сметнем, като при 22 Magnum енергията е малко над 500 джаула и при двата боеприпаса, при 17 HMR е около 400 джаула. 17 HMR има своите предимства, малко по-тиха е, усеща се дори с невъоръжено ухо, без специални уреди за измерване на звука. Като проникване 17 HMR определено прави по-добро проникване. Може би на по-големи дистанции, когато скоростите на двете паднат, 22 Magnum ще си каже думата с почти двойно по-голямото тегло. Но като цяло и двете оръжия са напълно адекватни за лов на хищници и дребен дивеч на близки до дори средни дистанции.